сред най-благородните и живото застрашаващи професии обаче е тази на пожарникарите. В факултет пожарна безопасност и защита на населението при Академията на МВР всяка година се отчита наплив от младежи. Как се подготвят младите пожарникари и има ли интерес на дамите към предизвикателството на професията пожарникар? Разказва репортерът ни Рая Стоянова. Дежурен факултет, по-бързано, слушам. Има пострадали. Разбрано. Това е част от ежедневието на огнеборците у нас. Особено през летните месеци, когато жегата е още един рисков фактор. Сред бъдещите пожарникари има и представители на нежния пол. Ивет Кюсекова иска да стане част от екипа на Държавния противопожарен контрол към Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. 22-годишната курсантка намира и предимства и недостатъци на това да си жена в бранша. За нас момичетата е по-трудно, защото ние физически не сме толкова силни, колкото момчетата. Нямаме тази развита мускулатура. Колкото и да спортуваме момиче, ние просто физически нямаме тази мускулатура и тази сила. И за мен това е най-трудното. А какви са предимствата? Може би в някаква ситуация, когато се налага някой да е по-пъргав в някой или по-бърз, нали, ние като сме по-манички, може би това е предимството. А Иван Цветков, трети курс в факултет пожарна безопасност и защита на населението, вече е усетил адреналина от професията и на терен. Когато бях на стаж, имаше горене на къща, обадиха ни се. Имаше сигнал и отиваме на происшествието, където гори къщата, тъй като в нашия район са по-малка службата и бяхме точно 4 човека с мене. И трябваше аз също да участвам в пожарогасенето и така нататък. Наистина тогава почувствах тръпката от това да погасиш горяща къща и да спасиш човешки живот. Физическата подготовка на курсантите е интензивна, за да ги подготви за реакция във всяка ситуация. Голяма част от дисциплините, които изучават нашите курсанти, са с практическа насоченост, предполагам разбирате. Това е с оглед спецификата на пожарникарската професия и това, че пожарникарите трябва да отговорят на ред предизвикателства в тяхното ежедневие. Например, имаме пожаростроева подготовка, в която обучаемите се учат как да използват най-рационално и ефективно различните видове пожарно оборудване на пожарния автомобил. Имаме дисциплини като спасителни дейности, имаме първа до лекарска помощ, имаме различни специализирани физически и спортни подготовки, включая водно-спасителна дейност, алпинизъм. Тоест, че един пожарникар трябва да е готов на всичко, не само да изгаси пожар. Разбира се, въпреки че пожарогасителната дейност е основна за пожарната, тя отговаря и за ред други дейности, като ликвидиране на последиците от наводнения, земетресения, бедствия, аварии, катастрофи, различни видове, пътно-транспортни произшествия. Освен физически подготвени, факултетът изисква курсантите да са психически здрави, както и образовани, а наплив от желаещи има. Броят на желаещите за влизане в редиците на структурите за пожарна безопасност и защита на населението и в факултет пожарна безопасност и защита на населението остава традиционно устойчив, като може ориентировачно да се каже, че не по-малко от трима кандидати се борят за едно място. Всяка година за едно място в пожарния факултет се борят между 3 и 4 души, като около 30% от тях са жени.